позволете ми първо, уважаеми колеги, общински съветници, кметове, граждани, да честите рождения ден на областния управител на област Хасково, госпожа Гинка Нечева. И принеса символичен подарък. Това е една книга, имитирана серия на Петър Пенев, Глас и съвест на епохата. Честито рождение! Травно да съм от вниманието, искам да ви кажа, господин Димов умее да бъде убедителен с две изречения. Но нещо е, аз лесно не мога да бъда убеждавана, но той само с две изречения спрятва. Види, че трябва да бъде подставен. Когато се чухме наистина за уточним дата, госпожа Елчева каза, имам рожден ден и аз си казах, какво по-хубаво от това, да стъпим в длъжност на ваше рождение. Така че, благодаря за това, че приехте наистина, за да е днес. Иначе, уважаеми господин областен управител, уважаеми господин Гавазов, уважаеми новоизбрани кметове на населени места, уважаеми общински съветници, уважаеми съграждани, изборите приключиха и надявам се страстите и емоциите ще започнат бавно да отшумяват за сметка на разум. Гражданите направиха своя избор и сега те имат, разбира се, високи очаквания към всички нас. Историята ни учи, че сме успявали само тогава, когато сме били заедно, когато сме имали цел и посока. Днес поставяме началото на един нов 4-годишен период за нашата община и дали той ще бъде изпълнен с дълновидни и работещи за обществото ни решения. Разбира се, ще зависи от всички нас. А диалогът и консенсусът в следващите месеци и години ще определят темповете, с които ще се развива общината ни друга. Очакванията и надеждите на хората са за по-добре развита инфраструктура в всички населени места, за по-спокоен живот, за възможности за работа на младите хора, достойни грижи за хората в третата възраст и уязвимите, за още по-добри условия за децата ни, за възможности за реализация и перспектива и всичко останало, което всички ние говорихме по време на цялата тази кампания. И мисля, че посланията бяха от всички, които се бориха за доверието на хората, бяха едни и същи. Това, което искам да ви кажа, е, че аз ще подкрепям всяка градивна идея, която създава, обединява и в интерес на общината ни. Ще поощрявам всяка инициатива, която може да даде тласък на съществуващия ресурс, за да създаде нова среда за развитие. Ще продължа да търся всяка една възможност за реализация на съответните проекти, било то през европейските фондове, било през държавата, подкрепата на държавата, но запазвайки, отново казвам, финансовата дисциплина и разпростирайки се според възможностите. Нещо, което обяснявам от вече доста години. Уважаеми колеги, сега ние сме тези, които носим отговорността за съдбата на община Димитровград, разбира се, доколкото това позволява и е вменено в правомощията. Вратата на кабинета ми е винаги отворена, за да обсъдим идеи, за да коментираме подобни такива, за да вървим заедно в една и съща посока. Нашата инициативност, воля и желание да сме полезни на обществото ни ще валидират тази отговорност и това доверие, което всички ние спечелихме само след 4 години. Така че пожелавам на всички мъдрост,
здраве и дано наистина заедно да вървим към един успешен мандат за община Димитровград. Благодаря.